Представям ви две ръчно декорирани кутийки в еднаква тематика, като предназначението ѝ е по-светлият цвят оранжевия за нея, а по-тъмният цвят синия за него. Така всеки ще може да си постави нещата и да си ги съхранява индивидуално, за да няма объркване. Ето ги отпред с хубава закопчалка са. Ето ги отвътре, много нежни. Ето я и отстрани. Малка, практична кутийка за нея. Сега продължаваме с следващата в много хубав тъмно син цвят. Ето и отвътре в синичко. Много са красиви. Наистина са прекрасни. Не заемат много място, а може да ви поберат някои от любимите ви неща. Ще очаквам да споделите това видео и да ми пишете при интерес.